той има заслуги. Заслуги. Всичките. Аз тук имам. Ти не хочеш да имам. Заслуги. Всичките имате заслуги през освободителната война, през априлското въстание. Всичките имате заслуги, защото аз нямам заслуги. А Бековски като мина с твърковатата чета през Хармани и вика: това слик! Дай на момчетата 20 чифта цървули, като освободи България, кай макани ще останеш. И аз дадох 50 чифта дадох. А Хавришков като написа хървавото писмо, той го занесе в Панагюрище. Като трябваше да правят черешовото топче, чия череша от всякога? Станчо Квасниковата череша от всякога! Али как хубава череша беше! Райна градина! Райна! Като шиеше знамето си и се ободи. И като се ободи, кой бълши знамето? На шипка! Кой извика? Грабвайте делата! Калинин, като го опита до Стара Загора, кой спаси знамето? Сан Стефанския мирен договор. Кой го подписа? Станчо Квасников го подписа. На министър Балтов Чичамо. Ваше благородие, поговорете с господин министър да ме приеме, да ми даде някаква служба. Все пак вие сте му чича. Кажете му, край на краищата, вие сте подписал Сан Стефанския мирен договор. Разбрах, че имало едно вакантно място. Чух, че тук е Боздогански искал да го вземе. Същия той Боздогански псуваше министъра на майка 2 пъти. А пък аз съм за правителство. За вашата партия. Абе, ти що не отиш да работиш? Кой? Аз ли? Тия ви. Който не работи, не трябва да яде. Да, ама гладна мечка хубаво не играе. Видяла жабата, че подковават коня и тя дигнала краката. Бързата кучка слеп играш. Гладна кокошка прососана. Мъничко, червеничко, царя от пътя. Пълна къща с деца. Ни прозорец, ни врата. Ама ще се хвърля от прозореца. Какво ще хвърляш от прозореца? Само се излагаш. Това работа